Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Владислав Йорданов се интересува от това дали имало пилот в историята, който участвал в състезание много болен с зверски вирус, да речем. Но, честно казано, имало е много пилоти, които са участвали в състезания съвсем не в най-добрата кондиция, в която биха могли да бъдат пилоти с главоболие, като примерно Нелсън Пике през 86-та година след катастрофата на Имола, пилоти с много висока температура, които едва са стояли на краката си. Просто трудно ми е така да изредя толкова много примери, дори в така най-близкото минало имаше пилоти, които караха съвсем не в оптимална кондиция. На времето, тогава, когато нямаше никакъв тип контрол върху физическото състояние на състезателите, не бих се изненадал, ако една най-малка част от тях са карали на морфин, защото са имали болки в определена част от тялото. Така че това са част от историята на формулата. Ако някой от вас е гледал Гран При и си спомня този велик филм от 66-та година, там има един точно такъв кадър, където един от главните герои просто с огромни болки, и това е абсолютно пресъздаване на реалността в тези години, кара, за да се представя по-силно в състезание, да печели пари и така нататък. Така че има много такива варианти, и то години наред. Не всичко е известно, дори от това, което имаме като информация до ден днешен. Благодаря за въпрос, ще бъдем отново заедно скоро.